Аз е помощник тренер на Локомотив Пловдив Александър Тунчев. Господин Тунчев, коментар ли за матча? Ами, според мен е един равностоен матч, така може би здрава битка по целия терен. И двата отбора имаха не много шансове, така ние успяхме първи да реализираме нашето положение. Имахме още две максимум, мисля, добри ситуации за отбелязване гол, не успяхме и така в край, може би, на матча едно неразбирателство, мога да кажа така, ни отне трите точки. Но с оглед на целия матч, аз мисля, че един справедлив резултат. Каква беше идеята с поставянето на 5 души в защита и сработи ли тази стратегия? Идеята ни беше да имаме свежи нападатели, които да използваме при контратака. Да не караме нашите крила да следват тяхните бегове, да може да са свежи, когато имаме топката да контратакуваме. Други въпроси, колеги? Каква е причината Павло Сержо да не попада втори матч в групата? Питате старшите хора, така е решил. Не го включи в групата, може би още не е готов. Как ще запълните паузата в първенството ми? Ще поддържи ли да на спортната форма на отбора? Най-добрия начин, там където имаме нужда, ще работим допълнително и да се подготвим добре за през следващия предстоящ матч, който разбира се след доста време. Къде беше по-трудно, когато дадахте указания на течове или когато загрявахте за влизане на... Определено отвън е доста по-трудно, изживява се всичко, докато когато си вътре и както бях случай аз да загрявам, така емоцията остава на по-заден план и мисли изцяло за играта. След паузата имате тежък матч в Стара Загора, там ще търси ли реванш за загубената точка или две в Пловдив? Реванш. Всеки матч излизаме за победа, разбира се, да играем добре и да побеждаваме. Не мисля, че има какво да търсим някакъв реванш. Всеки матч, пак се повтарям, че се опитваме да го изиграем по най-добрия начин и разбира се да победим. Благодаря ви.